Здравейте, хора! Днес ще говорим за дето е лош беден, лош беден. Ако ще да е добър, той няма значение кой трябва да се познае. Дали е момиче, дали е момче, трябва да се познае с бедния. Разбира се, трябва да се познае. Господ ще гърждава вас, Господ ще гърждава. Наистина Господ награда ще дава на вас. 50 лева може да намерите на земята. И не знам какво може да намерите, ама вие се знаете пак, ама така. Вие се знаете пак. И хора. И хора просто не казах преди, като малък бях, като радио водещия Рая, не казах мамо Рая. Осъняваме, казах аз. Осъняваме, казах аз на него. Казахме, осъняваме, да. Казах му. Вече късно стана. Така нататък. Пазете мене, да. Ако има време, пазете мене. Това са фалшиви музики, фантазии ще. Фантазии, това са фалшиви музики, фантазии ще. Фантазии. И пазете мене, също до края на света пазете. Не се страхувайте. Да, това са фантазии. Да. Аз за кучета правя тези музики, да се страхуват тези кучета. Не на вас, разбира се. На кучета правя и кучетата развалят хората, ама не знам ще какво правим хора. Така. Може общината да идем и на някой да кажем да прибират тези кучета, да прибират тези кучета. Крайно вече хора. Да прибират вече тези кучета хора. Крайно време, разбира се. Хора. И нещо има хора. Гържете се много за бедните, ако щете е лош, ако щете да няма значение какъв е, просто помагайте, така наградата ще голяма хора. Ще голяма хора наградата. Господ вас ще награди хора. Наистина ще награди. Така 10 лева можеш да намериш, например, да. Не знам какво, ама какво си там. Така. И аз се лъгах тези цигари. Много лъжат хората, ама крайно вече да се забърни тези цигари. Крайно вече да се забърни. Наистина. Някой да го забърни тези цигари, наистина. Но крайно вече да забърни. Някой лоши работи, крайно вече да забърни още работи, разбира се. Така награда ще има, ако иска, да. Ако иска, кой да иска да прави, аз не мога да кажа нещо. Кой да иска да прави, ама все пак полиция им хора, пазете се. Малко каквото искаш, не много каквото искаш. Да.
Малко каквото искаш хора. Не като... ние финанси имаме хора и нямаме пари хора. И